Вече 6-та година съм във фирмата. Аз познавам Александър от преди да започна да работя във фирмата. Знам, че той е сериозен човек. Има много ясен фокус върху целите и върху това на къде трябва да върви фирмата. Може би дори той е човека, който познавам, който е с най-ясен фокус върху целите си. И виждайки през годините фирмата как се развива и на къде отива, изборът беше лесен и правилен. В началото започнах като обикновен служител, но във фирмата, разбира се, като всяка една уважаваща себе си фирма, когато човек дава всичко от себе си, работи качествено и прави добре нещата, той се забелязва. Лека по лека започнах да ръководя един обект, след това още един. И така лека по лека вече ръководя доста обекти, имам и доста приключения. Александър Електрик се различава с това, че ние преди всичко сме много коректни към клиентите си. Това е главното, към което сме се концентрирали, заедно с качеството на работата. Ние имаме много дългогодишни клиенти, които работят с нас и са доволни. От гледна точка на служителите във фирмата, мисля, че им предоставяме добра среда за работа, като изключим и мотивиращото възнаграждение. Ние имаме добри екипи, които са сплотени, помагаме си един на друг. Когато някой има нужда от нещо, то му се осигурява дали да работи по-добре или да му е по-лесно да работи. Мисля, че в това отношение сме доста конкурентна фирма. Организацията на работния процес в Александър Електрик, ние понеже имаме доста различни обекти и всеки обект се различава, правим жилищни сгради, правим индустриални халета, правим фотоволтаици. Всичко това се различава и организацията на всеки обект е различна. Може би ние се настройваме спрямо организацията на строителя. Най-голямо удовлетворение в работата ми носи крайния резултат, когато виждам, че инвеститора или технически ръководител на даден обект е доволен от нас и иска да продължава да работим с нас. За мен най-важно е качеството на работата.